أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ще продължа да споменавам събития от Бану Курейза. Записано е, че двама мюсюлмани са били убити по мъченически начин и през това време, докато е имало различни мнения относно броя на евреите, е записано в Ибн Исак, че техният брой е бил около 600. В други е записано, Ибн Саад е записано 700 или 800 или 900, а някои други казват, че е било 400. Хазрат Мирза Башир Ахмад Разиланху е написал, че повече или по-малко около 400 мъже бяха убити в този ден. Според присъдата на Саад Разиланху и светият пророк салалаху алейхи ва салям е наредил на сподвижниците да организират погребението на тези хора. И според историята се намира, че са били близо около 400 души. इस ज़माने के एक अहमदी स्कॉलर सैयद बुरकास साहब ने भी इस पर बड़ी तहकीक की है और बड़ा अच्छा लिखा है उन्होंने। वो अपनी किताब रसूल अकरम व यहूद हजाज लिखते हैं कि बनु कुरैज़ा के मक़तूलीन की तादाद की बहस को този начин се опитват да определят ислама като една жестока религия, но според автентични исторически източници става ясно, че броят на загиналите евреи наистина е около 400 и това са били войници, Хазрат Мирза Башир Ахмад Разиланху е написал във връзка с разказа на Бану Курейза. В различни немюсюлмански историци отправят обвинения срещу светия пророк салалаху алейхи ва салям по много неприятен начин поради смъртното наказание, което е било приложено на повече или по-малко от 400 евреи.
те са представили और इन दोनों असहाब को कभी भी इस वाक़े светия пророк салалаху алейхи ва салям बुखारी और मुस्लिम में मकतूलीन की като един жесток и кръвожаден владетел. रहनुमाई करती हैं कि इन रवायात पर असर नौ गौर किया जाना चाहिए। Това твърдение обаче се основава изцяло на религиозни लिखते हैं कि предразсъдъци, और मुसलमानों की най-малкото, що се отнася до обвинението दुश्मनी को हवा देने के срещу ислама वाक़यात में बाद के लोग и основателя на ислама. कि बुखारी में जो लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है Дори тези историци, които са били обучени в светлината на западната мисъл, не са успели जंग करने वाले कत्ल да се уневинят, अब हम मौरखीन और शारहीन और सीरत докато ने इसका तर्जुमा ये किया है в отгоре на това твърдение कि काबिल था първо трябва да се помни, बल्कि उन्होंने че присъдата по отношение на Бану Курейза, कि जंग която се смята за жестока присъда, беше на Саад разделено, а не на светия пророк салалаху алейхи ва салям. Когато се докаже, че присъдата не е издадена от светия пророк, ये तादाद बढ़ती चली не може да се повдигне възражение срещу него जिनका रुझान по този въпрос. रात की तरफ गया है उन्होंने मुकातला के लफ्ज़ का तर्जुमा महदूद रखा है और मुराद सिर्फ उस जंग में शामिल होने वाले मर्द लिए जो कि उनकी तहकीक के मुताबिक 20 से Другото, което е, че тази присъда изобщо не е погрешна и варварска, и това ще бъде доказано малко по-късно, защото тъй като поради завета, който Саад разделено е изключил преди обявяването на присъдата си, светия пророк във всеки случай наистина бе длъжен да действа според учението. И четвърто, когато че тази присъда бе приета от самите престъпници и те не се противопоставиха, считайки това за божествен указ, както се вижда от думите, изречени от Уай бин Ахтаб, точно когато той беше на път да бъде убит, задачата не беше на светия пророк да се намесва ненужно в такъв един случай. След като присъдата इस एतराज़ के जवाब में कहते हैं कि अव्वल तो ये बात याद रखनी चाहिए на Саад разделено бе обявена, माना कहा जाता है единствената връзка на светия пророк в това отношение бе да приведе в действие тази присъда по възможно най-добрия начин под надзора на неговата администрация. И по този начин вече бе споменато, че начинът, по който светия пророк салалаху алейхи ва салям е поставил това решение, може да се счита за възможно най-висшия пример за милост и състрадание. За да бъдем конкретни, докато тези хора остават в плен преди присъдата да влезе в сила, светия пророк салалаху алейхи ва салям организирал дори настаняването и храната им по най-добрия възможен начин, когато присъдата на Саад трябваше да бъде изпълнена над тях. Светият пророк салалаху алейхи ва салям издаде присъдата по начин, който се е оказал най-малко болезнен за престъпниците. Първо, вземайки под внимание техните емоции, светия пророк заповядал, че когато един престъпник трябва да бъде убит или наказан, следващият да не става свидетел на това. И в интерес на истината историята разказва, че
когато хората бъдат доведени до мястото на екзекуцията, те не трябва да имат, те няма да имат и представа къде са отведени, докато не стигнат до истинското място. И в допълнение към това, светия пророк незабавно е бил приел тогава всяка молба за милост, която би била отправена пред него по отношение на всяко едно дадено лице. И светия пророк не е само пощадил живота на такива хора, но дори е нареждал освобождаването на техните жени, деца, както и тяхното богатство е било върнато. И какъв по-добър пример за милост и състрадание към един престъпник може да има един такъв човек. Следователно не само е вярно, че абсолютно никакви обвинения не могат да бъдат отправени срещу светия пророк поради събитията за Бану Курейза, и по-скоро фактът е, че този инцидент е изключително ясно доказателство за високия морал, който е забележително управление и вродена милост и нежност на светия пророк салалаху алейхи ва салям. Сега остава въпросът за истинската присъда и в тази връзка ние без колебание твърдим, че в това нямаше абсолютно никаква жестокост и варварство. Всъщност, то се основаваше именно на справедливостта и по отношение наказанието се е взимало според вярата и закона на наказания, че както изисква наказанието да бъде направено според учението на неговата вяра. По този начин от историята е установено, че светия пророк първоначално пристигнал в Медина с 3 еврейски племена, живеели в Медина. И именно това са били Бану Кайнук, Бану Назир и Бану Курейза. Първата мярка, която бе предприета от светия пророк, след своето преместване бе да призове вождовете на трите племена и да сключи договор за мир и хармония. Условията на този договор бяха, че мюсюлманите и евреите ще живеят заедно в мир в Медина, ще поддържат приятелски отношения помежду си, няма да помагат или да поддържат каквито и да е било отношения с враговете един на друг. И ако срещу Медина бъде предприета атака от чуждо племе или племена, всички ще се изправят в колективна защита. И ако някое лице или група от онези, които са се съгласили с условията, е виновно за нарушение на договора, останалите ще имат право да предприемат строги мерки и всички спорове ще бъдат представени пред Мухаммад салалаху алейхи ва салям, чиято присъда ще бъде обвързваща за свързаните страни. Обаче би било и необходимо всеки един да бъде съден според собствената си религия и закон. Как са действали евреите спрямо този договор? Отговорът на това е, че
कहे कि जिनसे मुल्क में मुसलमानों के लिए एक निहायत खतरनाक бе обстойно разгледан в изминалите страници. Първо, Бану Кайнук извършил нарушение на договора и предизвика война с мюсюлманите, като същевременно прекъсна приятелските отношения. Те тормозиха мюсюлманските жени по груб начин, арогантен, отхвърляха също и позицията на светия пророк, която той притежавал по силата на договора в Медина. И въпреки това, когато бяха победени от мюсюлманите, светия пророк им простил и бе достатъчна обикновената предпазна мярка да напусне Медина и да се установи някъде другаде. Така че мирът в града да не се провали и обезпокоени и мюсюлманите могат да бъдат защитени дори от една змия в тревата. Затова хората от Бану Кайнук напуснали Медина заедно с своето богатство, съпрузи и деца. Съпругите им и тяхните деца с голям мир напуснали и се установили някъде другаде. Останалите две еврейски племена обаче не си взеха поука и в резултат на това събитие, в интерес на истината, милостта на светия пророк ги подхранваше с по-голяма дързост и не е минало много време, когато Бану Назир, което е второто племе на евреите, също вдигна глава и като начало Кааб бин Ашраф, един от техните вождове, наруши договора и започна да заговорничи с корейшите и други арабски племена. В позиция на мюсюлманите той подбудил едни диви зверове в Арабия да се изправят срещу светия пророк салалаху алейхи ва салям. И техните сподвижници били едни опасни, които действаха по опасен начин и състави такива провокативни действия срещу мюсюлманите, които създадоха изключително заплашително състояние за тях в земята. И нещо повече, този зъл човек споменава почтените мюсюлмански жени поименно, им се подигравал в своите куплети стихове, след което накрая заговорничил да убие и светия пророк, като такъв индивид достигнал своя законен край и племето му се е изправило заедно в опозиция на мюсюлманите. От този ден нататък Бану Назир напълно пренебрегна споразумението и започнал да заговорничи срещу мюсюлманите. В крайна сметка цялото племе измисли план за убийството на светия пророк. И реши, че колкото и да е възможно, светият пророк не трябва да бъде пощаден. И когато светия пророк получавал новините за техните смъртоносни намерения, той ги предупреждавал и след това трябвало да ги призове за сметка в отговор на което те се подготвят за война срещу мюсюлманите. И по изключително нагъл начин в тази война Бану Курейза помогна на Бану Назир и въпреки това, когато Бану Назир бяха победени, светия пророк салалаху алейхи ва салям помилвал всички Бану Курейза и дори Бану Назир им бе разрешено да напуснат Медина
в мир и сигурност. हाँ И въпреки, че не им бе позволено да носят पहला काम ये था оръжията си, कि उसने इन यहूद को अपने въпреки това начинът, по който Бану Назир се е отплатил за това благоволение, бе, че техните вождове обиколиха цяла Арабия и доведоха един рояк от армия, за да нападнат Медина, като подбуждаха различните племена на Арабия и по много опасен начин те призоваха всички да се закълнат, че този път, докато исламът не бъде напълно унищожен, तो मुसलमान няма да се върнат. इज्जत व आबरू और उनके दीन और मजहब का यकीनन खात्मा था बस बनु कुरैजा В това опасно време, чието кратко описание е представено по-горе, както е действало тето еврейско племе, известно като Бану Курейза, това би било племето, на което светия пророк ऐसे हालात салалаху алейхи васелам जो उनको भयानक से е और दुनिया की कोई गैर मुतअस्सिब अदालत उनके मुकदमे में मुजबात रियायत простил и се отнесъл с огромна щедрост कोई रियायत и въпреки тяхното предателство ऐसे हालात में उनकी सजा सिवाय इसके क्या हो по повод दी गई битката на Бану Назир. पुरानी तौर पर Освен това, второто благоволение на светия пророк към Бану Курейза е, че преди преселването на мюсюлманите в Медина, Бану Курейза, те са били смятани за по-нисши от Бану Назир и по отношение на техния статус и права, ако човек принадлежащ към Бану Назир бъде убит от тяхно от लिहाज से बिल्कुल बैरून असर някой от Бану Курейза, के साथ ही कैदियों такъв човек е щял да бъде екзекутиран मुसलमानों पर आयद като възмездие. जिसके И от друга страна, ако човек от Бану Курейза е бил убит от ръцете на Бану Назир, плащането на кръвнина е трябвало да се счита за достатъчно. И въпреки това, светия пророк давал на Бану Курейза равни права в съответствие с останалите граждани. И въпреки това, въпреки тези великолепни услуги, Бану Курейза все още е извършил предателство и всичко това е било в толкова чувствителен момент, когато мюсюлманите не са били изправени пред पहले अगर वो अपने по-труден период मुसलमानों को गला काटते थे तो आइंदा वो от живота си. И примерът на Бану Кайнук бе пред тях, но те не извлякоха полза от него. अपने खाने के लिए भी पैसे नहीं И разказът на Бану Назир се разиграл точно пред очите им, और मुसलमानों के но те не си взеха полука от него. सहने सहने की वजह से Когато дошло времето, वो मजीद बना थे те какво направиха тогава? Това, което те направиха, бе да пренебрегнат договора си напълно и да забравят благоволението на светия пророк, салалаху алейхи васелам. И те излязоха от своите крепости и нападнаха мюсюлманските жени и деца. Точно в такъв момент, когато 3000 мюсюлмани бяха заобиколени от една свирепа и безпомощно състояние. नज़ीर की जलावतनी का तजर्बा बताता था कि कम अज़ कम जहाँ तक गुरुकस ताल्लुक От кръвожадна армия, от която е била पहले थे मुझसे कम армия от 10 до 15 хиляди души, изключително уязвими и безпомощно състояние е било лицето на мюсюлманите, но техните способности в сърцата им стигаха до гърлата и смъртта ги гледаше в очите. Те се отказаха от договора си с мюсюлманите и участваха в смъртоносна битка, която бе насочена единствено към пълното
унищожаване на ислама и основателя на ислама, наистина същият основател на ислама, чиято първа задача след пристигането му в Медина бе да направи евреите свои приятели и съюзници. В отговор на това евреите също го приемат за свой приятел и съюзник и демократ и глава. При тези обстоятелства това действие на Бану Курейза бе не само нарушение на споразумението и предателство, но бе и опасен акт на бунт и бунт от такъв мащаб, че ако планът им бе успешен, това определено ще да сложи край на живота, честта, достоинството, вярата и религията на мюсюлманите. По този начин Бану Курейза не са виновни само за едно престъпление, а по-скоро са виновни за нелоялност и неблагодарност, нарушаването на споразумението и това предателство, този бунт и опит за убийство. Освен това, тези престъпления са извършени при такива обстоятелства, които биха могли да приемат възможно най-зверската форма и безпристрастен съд не би могъл да намери фактор, за които те биха били склонни да се отнасят дори снизходителност в техния случай. При такива обстоятелства какво друго наказание, освен това, което им бе дадено, заслужаваха ли го това? Очевидно имаше само 3 възможни наказания, които можеха да им бъдат дадени. Първо, лишаването от свобода или домашен арест. Второ, изгнание, какъвто бе случаят с Бану Кайнук и Бану Назир. И трето, екзекуцията на бойци и лишаване от свобода или домашен арест за останалите. След като това сега трябвало човек да справедливо да обмисли коя е възможността и е била достъпна за мюсюлманите в светлината на обстоятелствата от тази епоха. Според обстоятелствата от епохата се държи на вражеска нация, затворена в същия град, е абсолютно изключено и причината е, че в случай на лишаване от свобода, отговорността за осигуряване на храната и настаняването на затворниците е падал върху мюсюлманите като задължение. А това е едно бреме, което те изобщо не могат да понесат. Второ, в онези времена не е имало официална система от затвори и така нататък. И е било обичай затворниците да разпределят между различните мъже, принадлежащи към нацията, която е победител. На практика затворниците живеят и се движат свободно и при тези обстоятелства се позволи на врага заговорническа група от най-висока степен да остане в Медина. Не бе без опасност, но ако тази присъда бе приложена към Бану Курейза, това би било означавало, че те ще продължат да се радват на същата свобода, да създават безредици и да планират тайни заговори, които всичко това е било срещу мюсюлманите
С други думи, ако преди това те се осигурявах за прехраната си и और किसी अक्लमंद इंसान ने कभी इन पर एतराज नहीं किया। फसाद का फैसला बिल्कुल те मुनसिफ биха, ако убиеха мюсюлманите, тогава те щяха да бъдат осигурени от мюсюлманите, които по това време дори нямаха достатъчно и храна да се изхранват и дори да колят мюсюлманите. Освен това, поради съвместния им живот с мюсюлманите в техните домове, едни други опасности, които можеха да възникнат, бяха допълнение към всичко това. При тези обстоятелства не вярвам, че някой разумен човек би възприел мнението, че това наказание може да бъде наложено на него. Но всичко било е, че сега остава второто наказание, несъмнено според онази епоха на това наказание. Наистина се е гледало като на много ефективен метод, чрез който човек да се предпази от делата на врага. И въпреки това опитът с изгнането на Бану Назир показа, че ще се отнася до евреите. Този вариант не е по-малко опасен от първия по такъв начин. С други думи, ако на евреите бе позволено да напуснат Медина, това ще да добави към множеството такива антиисламски поддръжници, които бяха активно ангажирани във войната. Освен това, тези хора биха се присъединили към редиците на такива врагове. Историята доказва, че измежду всички еврейски племена Бану Курейза са били най-яростни и хора, които са се опитвали винаги в своята вражда и неизменно изгнането на Бану Курейза представлява дори по-големи заплахи от това, което Бану Назир е създал за мюсюлманите чрез подбуждането на тази битка. Ако мюсюлманите бяха направили това в обстоятелствата от онази епоха, тяхното действие би било не по-малко от самоубийство, но има ли нация в света, която да е готова да се самоубие, за да запази жив врага си? Ако не, тогава със сигурност мюсюлманите също не могат да бъдат считани за виновни, че не са решили сами да се самоубият, за да може врагът да им бъде запазен жив. Следователно и двете наказания не бяха опция и ако някой от тези пътища бе поет, това определено щеше да означава разруха, като оставим тези две възможности. Единственият друг начин на действие бе този, който действително бе използван. И въпреки, че присъдата на Саад само по себе си бе строга мярка и природата на човека очевидно изпитва скръб в резултат на това, въпросът е, имаше ли друга възможност? Когато хирург прецени, че е необходимо да ампутира ръката или крака от тялото на пациента, или бъде принуден да отреже друга част от тялото, всеки благороден човек изпитва шок, че ако това не се беше случило, ако обстоятелствата не изискваха, щеше да е по-добре, но човек обаче е принуден да се подчини пред непреодолими обстоятелства и всъщност при такива обстоятелства действието на хирурга се счита за достойно за похвала, доколкото с жертването на по-малка част от тялото се спасява нещо по-голямо и отсреща човека е щастлив.
По същия начин, въпреки че присъдата на Саад бе строга сама по себе си, тя беше необходим резултат и пример, предизвикан от убедителните обстоятелства, без които нямаше друга възможност, и поради тази причина дори историк като Марго Лиуд, който изобщо не е сред приятелите на исляма, е принуден да признае по този повод, че решението на Саад се основава на убедителни обстоятелства, без които нямаше друг вариант за това. И господин Марговит пише, че голямата инвазия, която Мухаммад ﷺ обяви за чудотворна, осуетена, се дължи и се смята, че се дължи на пропагандата на членовете на Бану Назир, които пророкът се задоволяваше с прогонването, и ако прогони, той ще освободи нов набор от пропаганда хора, и от друга страна на тези, които са участвали открито с нашественици на Медина, не може да бъде позволено да останат там и да ги прогонят. Трябва също така да се вземе предвид, че Бану Курейза не само бяха съюзници и конфедеранти на Светия пророк. Според друг момент, който трябва да запомните, че по силата на договора, който бе уреден между Светия пророк и евреите, едно условие гласеше, че ако някой въпрос относно евреите изисква присъда, решението ще бъде взето според техния собствен закон, и следователно историята доказва, че в съответствие с този договор, Светия пророк винаги ще издава присъда на евреите в съответствие Моисеевия закон. И сега, когато хвърлим поглед върху Тората, в нея е предписано точно също наказание за престъпление, за което евреите са били виновни, както Саад бин Муад издаде на Бану Курейза, както и в Библията е посочено, че когато се приближиш до друг град, за да воюваш срещу него, провъзгласи му мир, и ако ти отговори с мир, и ти отговори. И така те бяха съдени според Моисеевия закон. Но това е един отговор, който винаги повдигат обвиненията срещу ислама. Днес убиват дори жени и деца. За всичко това са отговорни само мюсюлманите, които са пожертвали своето име относно ислама. Нека Аллах даде разбиране на всички нас и запазим ислама в истинското учение. Амин. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.